Добре дошли в нови епизод на подкаста Споделена грижа в рамките на кампанията Керадизо. Аз съм водещата Наташа Заранкова. С нас е Румяна Джибова, секретар на читалище Изгрев в село Баничан. Тя активно се занимава с опазване и предаване на богатото местно културно наследство на младото поколение и е развила много инициативи за сплотяване и оживяване на селото. Разговорът ни днес е част от проект Керадизо, чрез който изследваме как можем да създаваме по-справедливо споделяне на грижите между мъжете и жените. Днес ще насочим вниманието си към малките населени места, за да потърсим какви са предизвикателствата, но и силата, която има в общността. Руми, нека да поговорим за ролите, които поемат жените днес. И има ли различия между жените, които живеят в малките населени места и в големите градове? Колкото и да звучи, как да кажа, тривиално, винаги жената е била, може би, водеща. Те за това казват, нашите предци още казват, че мъже е главата на семейството, но тя е шията. И шията, на където наведе, нещата там се обръща и главата. Така че ролята днес на жената отново е водеща, така според мен и в днешно време, в днешния свят. А що се касае до различията между малките населени места и в града, естествено, че има разлика, защото жената от големия град се сблъсква с предизвикателствата на този град, на разстоянията до работата, докато в малкото населено място, по-близко е училището на детето, по-близки са магазините. Това има разлика и всяко нещо си има своето предимство и своите отрицателни черти. Най-общо казано, какви са ангажиментите на жените в село? Една съвременна жена на село, как да кажа, макар че тя продължава да носи своите отговорности като жена, като майка, като домакиня, но в същото време ние вече сме в 21 век, тази жена работи. Тя е работеща. Тази жена се опитва, има жени, които са напред и с технологиите, но дори в населените места вече започва тази жена да бъде и тя в крак с тези съвременни технологии, за да може не само да комуникира с своето семейство, своите близки и приятели, които вече са по цял свят, така да се каже, но тя продължава, освен това, и да се грижи за прехраната. В смисъл, че да произвежда чиста храна за своето семейство, защото има възможности, имат си градинка и повече време, може би, след работа, докато в градовете жените няма къде да излезнат да си посеят доматки, чушки. Това са едни предизвикателства, които съвременната жена в малкото населено място ги изпълнява. Битува ли на село разбирането, че жените трябва повече да си стоят вкъщи и да се грижат за дома и децата, а мъжете да ходят на работа? Или традиционните възгледи за ролите на мъжете и жените вече се променят? Няма как при този толкова активно променящ се свят да останат старите стереотипи, които е било, жените да си бъдат в къщи, а мъжете да са външните. Или, както на времето казваха, татя носи, мама меси, пък децата да едат. Нещата вече са по по-друг начин променени са нещата. Всяка жена търси, тя е работеща жена. Тя е високо квалифицирана, интелигентна жена, която се занимава с наука, с изследване, жена, която вече е влезнала в медицината, в мъжки професии, които
толкова години са се смятали за мъжки. Вече няма мъжка, женска професия и мъжка и женска работа. Сега друг е въпросът доколко това е възпитанието на мъжа и на жената още от деца и какви примери те са виждали от своите родители. Това те са пренесли в своето семейство, но няма как изцяло да е пренесено на 100%. Времената са променени и наистина вече се променят и нещата. Жената работи, така както работи и мъжа. Много често има примери, когато, макар че понякога женският труд е по-малко оценен, това са статистиката, която сочи според мъжкия труд, но има случаи, когато жената по-високо квалифицирана и тя носи повече доходи в семейството. Но това не пречи да има равнопоставеност в разпределение, нали, на тяхните задължения и мъжът по някакъв начин да уважава нейния труд и да уважава нейното присъствие, да продължава, нали, да си разделят ангажиментите, грижите за децата, нали, спрямо своите разбирания на двамата. Има ли достатъчно подкрепа за майките в селата, които искат да работят? Например, детски градини и ясли, достъпни ли са те? Има ли друг вид помощ за отглеждането на децата в селата? За съжаление, демографската криза засяга и много от малките населени места и много от тях останаха с закрити детски градини и това принуждава, нали, работещите майки или да остават да си гледат децата, или вече те да ги извозват в по-близкия общински център или населеното място, където има детска градина. Друг, така бих казала, може би е желателно да се направи по някакъв начин по-гъвкави да станат и самите институции, защото една работеща майка, за да извади документ за детска градина, тя трябва да си вземе или неплатен отпуск, да не отсъства от работа, или болничен, каквито най-различни, така да се каже, упражнения правят родителите, за да може това да се снабди, като тези документи по някакъв начин могат служебно ли да се изискват, но има какво да се желае в тази посока, за да може да се подпомогнат тези работещи родители, работещи майки, за да може отглеждането да стане по-леко и естествено желателно и за дечицата повече пари самата държава да отдела за тяхното отглеждане. В селата много по-осезаемо е запазена връзката между поколенията. Младите семейства съжителстват с бабите и дядовците, дори и с прабаби и прадядовци. В този смисъл как се справят по-младите с грижите за болни, немощни членове на семейството? Има ли разпределение на задълженията и отговорностите по тези грижи? Включват ли се мъжете повече или пък жените понасят основната част от тази работа? Наистина по селата бих казала, че все още тази връзка е запазена. Има семейства, които живеят 3-4 поколения под един покрив, което от една страна е добре. Добре е, когато тези възрастните хора имат нужда от помощ и по-младите помагат. Ако възрастните хора определено не могат да пътуват до общинския център, лекарствата, всички други консумативи относно тяхното здраве, преглед на лекар, всичко това е с помощта на младия човек. Добре е, че има вече програми, по които има домашни помощници, асистенти, защото не навсякъде могат да живеят младите и старите. Не живеят, примерно, ако са в друг град или извън страната, където има тези случаи, но тогава пък има такива асистенти или помощници.
Освен на институциите, разчитат ли хората в селата и на помощ от близки, приятели или съседи да ги облегчат в грижите за болни и възрастни? Тази помощ по селата е най-осезаема, най-се така вижда, макар че има тази институционална помощ, за която говорихме, не до всички, все още до всички болни и възрастни достигат тези помощи и тогава изцяло се разчита на близките. Комшията е по-голям от роднината. Всичко, което се случи, най-напред комшията ще да знае. Комшии също помагат, нали? Съседите също се помага. Сега дали ще жената, зависи кой е насреща. Как се съчетават работата на работното място и семейните грижи в малко населено място, като Баничан? Има ли неща, които правят баланса по-труден, отколкото в града? Това е един въпрос, който бих казала, че от една страна трудно е балансирането между тези задължения, нали, в семейството и на работното място, но пък от друга страна от малкото населено място от Баничан примерно с града. Но от друга страна пък има си своите предимства. Тогава е по-лесно. Зависи от коя позиция, от кой ъгъл разгледаме въпроса. Така че в града примерно е по-лесно, че човек не пътува, не отделя време за пътуване, за да достигне до своята работа, до своето работно място и съответно има повече време за семейните задължения. Но пък от друга страна в село Баничан хората от общността се познават всички. Там дори да нямаш роднини, ти имаш приятели, имаш познати, на които можеш да разчиташ и в определен момент да разтовариш твоите задължения. Примерно те да ги свършат. Дали сутринта, когато си тръгнал за работа по-рано или трябва да пътуваш, да предприемеш някакво пътуване, те могат да поемат с тяхното дете да закарат и твоето на детска градина или на училище, или пък вечерта да го вземат, ако работата ти изисква повече време, нали, да се свърши. Разбирам. Има на кого да разчиташ. Като включиш хората извън семейството, по-лесно ще се справиш и с тези задължения. Това наистина е ценно, да си част от единна общност, като хората в малките населени места. Имаш ли идеи какво според теб би помогнало на жените в селата по-лесно да съчетават работата и грижите, отговорностите в дома? Винаги може да се родят идеи и това понякога идват, както се казва, от трудностите, които предстоят пред младия човек, пред младата жена, пред работещия човек и много пъти от това, което те имат нужда, нали, човек може да предложи какво да се направи, какво да се подобри, винаги има такова желание. Както се казва, мобилните услуги, дори за по-възрастни, по-гъвкаво работно време могат да се направи за тези хора или пък за институциите, които предлагат такива услуги. В това искам да кажа и какъв е нашия опит, ролята на читалище Изгрев в тази връзка. Ние сме предлагали, така да се каже, академия, Щъркелови академии, където сме обучавали деца и макар и за 1 или 2 часа тези дечица ние ги отделяме от майка им, от тяхната семейна среда, да не каже и от телефоните. В същото време тази жена може да си свърши домакинска работа и това дете да е заето примерно при нас. Не е само тези Щъркелови академии. Правили сме работилнички, сме предлагали, където децата се учат
не само на знание и на умения, които придобиват, но те вече се научават и на организация, на дисциплина, на споделяне и така. Има какво още да се желае, може да помогнат институциите и тук вече е и ролята в малките населени места на читалището. А с инициативите си смятате ли, че помагате и за възпитанието на децата и младежите в посока равнопоставеност в отговорностите в дома? Както казах, в тези инициативи, които предлагаме, различните работилнички, които предлагаме, децата при нас има фолклорна група, там те сякаш започват, сякаш това е тяхното новото семейство. Те се чувстват като семейство, споделят своите празници, споделят много пъти, там няма деление, примерно, на женска работа или мъжка работа. Те, увличайки си децата, забавлявайки се, освен, че се учат как да направят нещо, те точно се възпитават и на този труд. Да можеш да споделяш с този до тебе всяка отговорност и взаимопомощ между тях, което мисля, че утре в реалния живот на тях ще има в помощ. Това е целта на всичките занимания и дейностите, с които се занимава читалището, нали, върху младите. Изграждане на едни устойчиви модели на работа. Имаше интересен, така да се каже, менторски опит с млади двойки, които си обучавала на споделяне на домакинската работа. Ще ни разкажеш ли какво правите заедно? Това е един така интересен въпрос, който мога да разказвам с часове и съм удовлетворена и много, как да кажа, въодушевена от срещите ми с тези млади Говоря за младежи между 20-30 годишна възраст, които млади двойки, които идват и ги обучавам примерно на точене на баничанска огледна баница, което те са научили за нея някъде по интернет и заявяват да дойдат, дали могат да ги научат да точат. Толкова им се радвам, като ги гледам отстрани, но пък те са младежи от различни краища на страната и не само те, от различни части на света, бих казала, идват за такова обучение. Но тези младежи са високо квалифицирани кадри. Между тях има IT специалисти, има лекари, които винаги, всяка една двойка, тя е различна по-своему. Различна, бих казала, с оглед на това, че там, където момчето е по-ентусиазиране, бих казала, водещие, момичето някакси по-назаден план стои. А в другата двойка, нали, виждам, където момичето е водещата. Тя се втурва, нали, той изпълнява всичко. Каквото му се каже, толкова бях впечатлена и съм впечатлена от тези ми срещи. Изпълняват другата половинка, нали, изпълнява всичко, което каже тази водещата половинка. Но разликата отново виждам, не разлика, ами бих казала точно този баланс, за който в началото на разговора говорихме, че празно пространство не се търпи. Баланса между плюса и минуса, че те винаги се привличат и така създават двойка, и така, може би, така е устроен света, за да може взаимно да се допълват. Единият винаги е водещ. И не само в точенето на баница, нали, работилнички на различни места сме правили за бродере. Бога ми, толкова съм впечатлена как бродират мъжете. Това е за мен, няма по-голями специалисти, бродирачи, мъже, и още повече те, ако са пък IT специалисти. И те в
тази бродере виждат, нещо антистрес занимание, което с такова старание, с такова внимание и правят всичко, което много им се радвам и съм обнадеждена, че нещата ще се случат. България има бъдеще с тези наши млади хора. Сега, ако някъде нещо куца и винаги, нали, по-възрастните ние казваме, тези деца, ама те само стоят пред компютри, телефони, Боже, как ли ще живеят, не знам си какво. Ами аз си спомням по същия начин, моите баба и дядо казваха, ние как ли ще живееме, как ли ще си изкарваме хляба, като сме само пред телевизорите. Така че всяко време се създава поколенията и всяко време наистина тези поколения трябва да са с времето, защото такова е времето. Ние не можем да спреме развитието на общностите, на времето на поколенията. Но въпреки всичко радвам се, че те намират, своя корен. Търсят го, намират и продължават. Защото дърво без корен няма как. И въпреки всичко, корена български няма да се загуби. Много е хубаво това, че ти институции като читалище Изгрев търсят нови начини да сплотяват хората, дори в връзка с грижите в дома, в семейството, като използват, както казваш ти, корена, културата, богатството, което ние сме наследили от миналото. Във връзка с това, какво би предала като съвет на младите семейства за грижите в семейството и как да ги споделят? Ами съвета, който аз бих им дала от дистанцията на времето, на моя живот, на срещите, които имам с различните поколения, трябва по-равно да се разпределят всичките отговорности. Грижата за човека до теб, тя може би трябва да е първостепенна грижа преди грижата за самия себе си. Ние не трябва да създаваме или да отглеждаме едни егоисти, а трябва да отглеждаме хора, които да живеят в любов, в разбирателство, най-напред с ближния си, в своето семейство, деца и родители да има между тях обич и разбирателство, оттам нататъка между съпрузите. И това е разбирателството. Разбирателството е нещото, което винаги води до успех, до просперитет. И ако едно същество, дали ще бъде жената или съпруга, след като те са решили да живеят заедно, би трябвало наистина да поделят заедно и радостите, и тревогите, така по-лесно се преминава, защото казват, споделената радост е двойна радост, а споделената мъка е половин мъка. Нека да има повече споделени радости. Много благодаря, Руми, за този разговор, за мъдростта и опита, които сподели с нас. Надявам се те да достигнат до много хора и да намерят в тях път към баланс и равенство. Заповядайте отново в следващия епизод на Споделена грижа. Подкастът е създаден от Национална мрежа за бизнес развитие по проект Керадизо, водена от грижа и иновация за прилагане на равенство между половете в дома, микропредприятията и микроорганизациите на гражданското общество, финансиран от Европейския съюз в рамките на програма Граждани, равенство, права и ценности.